тя по едно време ми вика, Джон Сина е шарлатанин. Ай, така е супер рандом. О, мага кова! Е, бати ракината. Е, бати откритата ракина. Ела. Еми... О, пръсе, какво става пръсе? Виж кояк. Ще сет на waypoint тука. Ти кажеш пръсе. Що, що ще waypoint? Ами, за да мога да дойда другия епизод и да обера всичко. Има ли нещо още? Че гледам с контрола. Не виждам нищо. Вече почнах да играя с бобинг. Аз никога. Не, играл съм само в началото и... Почнава да ме кефи това бобинг. Всъщност трябва да играя с бобинг, защото като ти гледах клиповете, видях, че играеш без бобинг. А, и ти за това. Защото не ме дразнеш аз да играя с бобинг и ти гледам клиповете без бобинг. А аз първоначално цъках доста къстъм мап, то джъмповете тогава, като се прави това ужас. Minecraft custom maps! Не, още преди това интро беше, то беше някакво ето, се опитваш и играеш боулинг с слайм болс. Ай, къде читам, се чупвам стъклото, да, това е един от най-първите ми мапове. Знам точно. What the f***? Еми... Окей. Окей. Ще го направя за двама човека, аз ти казвам... Значи, две години това IP няма ми се смени, съм две години с това IP и ти точно това реши да се реши. Еми... Хамачи. Да, е с хамачи вече. И сте ги с тамагочи. И да видим през тамагочи, мога ми го полежи всички. Ху, аз съм тук и сега ще служа да си смелтвате ни работи. О, мага, обрах ти левел. О, ти го е пораснал! Ти лук ли си, а? Пораснал, ето го. Диго, не мога да расте, бе. Топ. Боже. Ето го, бе, виж бе, че беше пораснал. Е, това е някакво копия. Диго, не мога да расте. Аз тук го виждам, ама. Има супер якия вход към къщата. Много яка пътека към къщата имаме. Супер сексапилната. Естествено. Къде си яра да приключваме, че... Да оправя това, че ме дразни така как е. Яде ми си сандвич, имам сандвич. О, аз съм сам в нас и мога си... А, така да гледам филми на висока звук и да свира на китарата без никой си. Аре като в Майнкрафт е тази кетка, сваляме каските тук до леглата нека. Че аз не съм ти гледал Майнкрафт е тази. Какво не си гледал? Не си гледал Майнкрафт е тази. Гледал съм само един-два епизод, че. Е, бати скръба. Всеки е гледал Майнкрафт е тази, бе. Аз знаеш, че принцип не гледам Майнкрафт. Така, какво правите в Майнкрафт е тази? Също, което и тук. Че, е така, е така стави. Ха-ха-ха, знаеш как се различаваме? Да, виждам, че на тебе е сбита остатък. Съедно съм изъзнал болници. Да, боже, че гледах тази експерт, който при мен е В. Да го духте. Чао.